Здравейте! Едно кратко и бързо включване е така импулсивно, поради въпрос, който получих преди малко. Тъй като изведнъж времето се развали, това много силно повлия върху емоциите на хората. Много хора, които са склонни към депресии, към потиснатост и вътрешна тревожност, веднага проявиха всичките тези симптоми и са в такова състояние, където наистина имат нужда от помощ. И заради това реших просто да се опитам по някакъв начин аз да помогна на такива случаи, такива пациенти, аз имам такива. Значи, имайте предвид, че йога ни дава всякакви инструменти, с които да можем да се справим във всякакви ситуации. Едно от тях е, може би, най-мощното и това е пранаяма, дихателните практики. Естествено, дихателна практика тук и не може човек да практикува, имайте го предвид. Затова нещо, до което един човек, който не е подготвен, който не се занимава с йога редовно, може да направи нещо, което веднага успокоява нервната система. И ще ви кажа един случай от практиката ми, тъй като имах такава ученичка, която имаше нужда от това дишане. Бях и го дала като домашна да си го прави редовно вкъщи, но се оказа, че стана млада баба и трябваше да приспива бебето и вика, тя ми сподели, нали, Стефи, взела съм бебето в мене, легнала съм и си правя дишането. После ще ви покажа как се прави. И понеже бебето имаше голям проблем с заспиването и беше много така неспокойно и така нататък, в един момент снаха ми вика, влиза през вратата и ми каза, какво направи? Какво направи, че това дете най-накрая спря да плаче и заспа? И тогава се усетих, че докато съм правила дишането, детето е заспало. Толкова силно е повлияло, една такава душичка, която е абсолютно податлива, те са много податливи децата на много малки даже внушения, влияния и терапии и така нататък. Ето, дори само от звука на дишането, то се е повлияло. Това дишане, за което ви говоря, се казва Брамари, земна пчела. Няма да показвам сложните варианти на изпълнение с поставяне на ръцете по всякакви начини, притискайки определени точки. Не, най-простия вариант е просто с запушване на ушите. Поемането на въздух е дълбоко и спокойно през носа и по време на издишване, което удължаваме максимално, докато имаме въздух, произвеждаме звука М. М като майка, примерно. М. Натискаме ушите и с изправен гръб, което е важно за всички пранаями практики, разбира се, с изправен гръб започваме да казваме натискайки ушите, този звук започва да се разпространява в цялото тяло, изключително много повлиява енергетиката ни и хода, по който тече дори и мисълта. Искам да кажа, че след 1-2 минути практикуване на това, без да бързаме, бавно и спокойно издишване с буквичката М, никой не ни гони. После пак поемаме въздух нормално през носа и спокойно и бавно издишваме. Не броим нищо, а просто се наслаждаваме на усещанията, на вибрацията, на звука вътре в нас. След 1-2 минути ще усетите осезаемо успокояване. Това нещо може да го ползвате във всякакви случаи, когато усетите вътрешна тревожност, когато усетите, че кръвното ви се качва, когато видите, че времето се разваля, както е сега, а знаете, че вие сте податливи на подобни състояния, ами не чакайте. Директно започнете всеки ден да си правите това дишане по 5-6 минути, може и повече, разбира се, и ще видите как това нещо има невероятен терапевтичен ефект. Пробвайте и ще споделите как се чувствате. До скоро!